Добро утро и от тази сутрин се включваме директно в канала. Днеска вече е 12 януари 2021 година. След вчерашния успех, който познахме и двата матча, двойка на Фенербахче и над гол и половина на испанския матч, сумата нараста на 380 лева, мисля, и нещо. Днес направих новите залози. Днеска малко ще увеличим залозите, защото имам предчувствие, а и ще ви покажа трите варианта, които по принцип ще играя в този канал. Едва ли ще бъдат повече от 3 варианта. Вариантите, които аз практикувам, са 3. От 1 до 3 мача права колонка. От над 3 мача до 5 се играят на една грешка. Втория вариант, който виждате. И вече над 5 мача се играят на повече от 2 грешки. В случая ще играят 9 мача с система 5 от 9. Реално трябва да хвана 5 мача, за да позная. Така, ще се съсредоточим върху първия вариант. Сиваспор срещу Аданаспор. Над гол и половина. Борнемут Мило над гол и половина. Университетия Крайова срещу Сепси. Румънски матч под 3 гола и половина. Ето вижте коефициентите. Отново залагаме 100 лева за 192 максимална печалба. Това е нашият най-основен фиш, нашата най-основна цел в целият период на игра, който ще направиме. Така че всичките ни надежди са тук върху този фиш. Отивам към втория фиш. Той, както казах, е 5 срещи на 4 грешки. На една грешка имаме право, поне 4 мача трябва да познаем. Атлетико Мадрид Севилия единица, Байер Леверкузен Айнтрахт Франкфурт единица, Университетия Крайова Сепси единица, Малатия Спор Галатсарай двойка и над 2 гола и половина на един холандски матч Хераклес Емен. Ето коефициентите по 1,9 и над 2 гола и половина 1,72, залог от 50 лева, което ще рече, че по 10 лева на колонка при 4 познати печалбата ще е 100 лева. Ако познаем и 5, ще е 5 пъти по 120 случая, 130 даже. 624 лева е общата печалба на 5 познати срещи. И най-интересният фиш за мен това е системата 5 от 9 случая съм я играл. По принцип игра 4 от 9, но имам някакво усещане, че ще влезнат 6-7 матча, надявам се. И в случая по-добрия вариант ще е 5 от 9, иначе и двете системи са еднакъв брой колонки по 126. Така че няма значение, единственото значение от броя на познатите матчове. Ако познаем 5 матча, по-добре да играем на 4 от 9. Ако познаем от 6 матча нагоре, по-добрият вариант е да е на петици. Така, ето ги прогнозите. Шефилд Юнайтед Нюкасъл двойка, Лутън Куинс Парк Рейнджърс двойка, Гранада Осасуна единица на полувреме е този двубой. Така, Рил Аве Штурил двойка, Университетия Крайова Сепси на първо краен Хикс 1, Бурса Спор да победи Анталия Спор, това е матч за Турция купата. И още един от там, Адана Спор, Сиваспор, победа за гостите Адана Демир Спор двойка. Залога е 31 лева. Значи днес залозите са ни 180 лева. Доста само. Идеята ми е да покажа вариантите, които ще практикувам в канала. Пък и след вчерашния успех съм с доста приповдигнато настроение, така че се надявам да имаме печалба и днес. Като цяло аз съм привърженик на тази максима, че желязото се кове докато е горещо и когато имаме успешно виждане към срещите,
трябва да се натискат, както казвам, за да не изпуснем момента. И така, ще се включа отново утре, за да видим какво се е случило. Успех и до нови срещи!